този проблем? Германия. Аз не съм толкова навътре в нещата, за да мога да кажа, но определено го има този проблем, както и при нас. Няма смисъл да мислиме, дайте да си мислиме за нас, защото не сме го тук, не е розово и ние сме много по-нуждаещи се от всичките неща. Става ли по-розово погледнато отстрани, защото в общи линии имаш поглед върху нещата тук или нещата повече потъмняват? Не смятам, че потъмняват. Ние като общество, като нация, като народ трябва да си извървиме пътя и нещата няма да се случат за ден, два, три, нито за година и за пет. През всичко това ние трябва да го изживееме, да го извървиме и да озрее в главите ни преди всичко. От най-елементарните неща до най-сериозните и икономика и абсолютно всичко. Ти си в спорт, в който има удари. Вчера имаше скандален случай. Говорим за едно спиране на околовръстното шосе. Две коли спират момче и момиче и ги пребиват, защото е натиснат клаксон. Така ли трябва да се случват нещата? Не искам да влизам в детайли, дали на летището в Сливен, дали момче и момиче ги пребиват, дали някои старец са го изяли кучета и така нататък. Но много от нещата в държавата не функционират. Хората ги мързи, както на повечето места. Седат, пият си кафенцата, пушат си цигарките, взимат си заплатките и това е. И това е. Никой не си дава зор, всички ги мързи и после викат, ама защо така, защо онака. Една държава, един народ без правила, един народ без ясни и точни правила, без закони, няма как. Няма как. Ние ако ги няма тия неща, ние сме племе. Ние сме племе с един вожд и това е. Управата ли пие кафе или по-скоро служителите? Всички. Служителите. Примерно вземе за пример един КАТ. Хора, елате в Германия, вижте за какво става въпрос и го направете, супер елементарно е. Значи има два варианта. Или не искат, или не могат. Ако не могат и не искат, остават на някой, който може. Трябват млади, нахъсани хора, които да дойдат с желание и да работят. Не може аз на всякакви нива, където и да хода, когато питам шеф на дадена институция, тук това защо ми дигат рамене, мотат се, той им личи, че нямат никакво желание да променят абсолютно нищо. Трябва хора с хъс, хора с неугасващо желание за работа, хора, които искат да променят, да се борят, а не да бягат. Това е. Но повечето от тия хора избират пътя като теб в Германия, макар че ти си и тук и там, докато Аз не избирам никакъв път в Германия, просто аз съм си в България, там се боксирам, защото там има такава възможност. Доколкото мога, както виждате, пренасям нещата и тук, тия хора, иначе ако не съм аз, никога няма да дойдат тук. Въпреки всичко, с каквото мога и по какъвто начин мога, аз прославям България и се радвам и когато България се случва, дадено нещо се случва окей, аз се радвам, когато е добре. Каквото мога, аз правя. Смяташ ли, че хората вярват на правосъдието? Най-малкото заради цялата битова престъпност, която се случва. Убиват баби за по 5 лева, крадат два буркана. Значи единственият път за нас е хората да бъдат по-будни, да бъдат по-умни. Както казах, трябва да озрее в главите ни всичко това, за да може да го направим. България не трябва да чака неволята, не трябва да си мисли, че господин Бойко Борисов ще оправи нещата или че ще дойде някой по-добър от него да оправи нещата. Няма как да стане. Никой няма да дойде да ни оправи, ако ние самите не се оправим. Няма как да стане. Това трябва да го забравят, че могат да разчитат на някой. Стават както махнаха еди кой си беше тръгнал да става министър на какво беше? Министър? Председател на ДАНС. И председател на ДАНС, и министър на културата, и хората се дигнаха и го променят. Трябва да разберат, че това е бъдещето. Като няма, ще създадат. Няма как. Пред народа политиците ги е страх единствено от народа. От никой друг. Те си гласат, правят си, гугукат си, шушукат си и си гласат така, че да им е добре. Ако всеки си мълчи и си седат със свалени гащи, нормално е който и да мине, ще е такова.
Те политиката влече ли? Те искаш ли ти да промениш нещо? Защото те слушам, че ти харесва тая идея. Естествено, че искам да променя, но за съжаление нямам тази възможност. Първо, аз в момента съм активен спортист, гоня съвсем различни цели, но въпреки всичко това не ми пречи да ме боли и да милея за България. И да ме е яд, когато виждам такива неща, когато виждам, че и когато знам, че ние с нищо не сме по-лоши хора от другите и с нищо не сме по-назад като цяло. Но, за съжаление, седиме и много си мълчиме. Също трябва да се внимава, нали? Когато ходят на протести, когато да не са продиктувани от едно или друго, някакси да не е продиктувано от даден интерес, личен или нещо подобно. Обикновено популярните личности от света на спорта и не само от спорта се опитват политиците да ги яхнат за определена цел, кампания. Тебе опитвали ли са се и... Ами тук не става въпрос да ме яхнат. Значи, мене няма как да ме яхнат, защото аз съм човек, който говори искрено и говори от сърце. И аз милея за тази държава и за този народ. Така че как да ме яхнат, как да се случи. Когато е в интерес на държавата, е и в мой интерес. Това е. А когато даден политик започне да гони някакви лични негови интереси, вече не е и в мой интерес и не е и в интерес на държавата. Това е малко интересчийско, но за съжаление това е и политиката. Къде се виждаш след спорта? Това ще ви отговоря на този въпрос, като приключа със спорта. За сега не е на дневен ред. Харесва ли ти България в този вид и ще искаш ли децата ти да отраснат тук? Това е сериозен въпрос. Защо не? Естествено, че тук. Защо не? Заради всичките тия неща, заради това, че много трудно детето може да влезе в детска градина, за това, че се затварят болници, заради ред причини. Значи, надявам се тия неща да се оправят, надявам се и вярвам, че всичко това може да се промени. Просто трябва умни, млади хора, образовани, които да имат желание за работа и за промяна на всичко това. И такива хора трябва да се назначават на отговорни постове, а не да се назначават хора, които са закърнели, хора, които са още от соца, са си фанали една система и си седат по нея и така ще си карат. Такива хора не ни трябват. Трябват ни хора, които имат желание да работят. Лансира се идея да се мобилизират един вид младите хора до 32 години в случай на война. Говорихме си за това, че може да стане Трета световна война скоро и така нататък. Ти май казарма си минал. Трябва ли да я върнат? Минах през казарма. Аз при така стеклите с обстоятелства не е лошо да има някаква така по-кратка военна служба, защото има много хора, които нямат понятие от повечето неща. За съжаление. Така са просто възпитавани и в такова общество се развиват и растат. И смятам, че не е лошо. Но по-важното е в случая, че знаете, и да има война, аз съм един от хората, които ще бъде най-напред. Така че за мен ще е чест дори нещо да се случи с мен, за мен ще е чест да дам живота си за България. Чакаш ново племенниче, доколкото знам. Ти стягаш ли нещо по въпроса с поколението? Да се помолиме на Господ да е живо и здраво да се роди и да е всичко окей. За съжаление не съм добър пример за прираста българския, но смятам, че близко бъдеще, защо не? Ще дойде и това време, със сигурност. Абсолютно. Аз по принцип знаете, че не бързам никога за никъде, но пък си трябва някой път да си се натисне гъста. Кой ще трябва да натисне? Ти ли или приятелката? Знаете, че когато е истински мъж и е глава на семейството, естествено, че от него зависят нещата. Не трябва да остава главата на семейството да бъде жената, защото си сменят ролите. Аз смятам, че ние като хора, както и животните, така и хората, всички трябва да бъдем в унисон с природата. Не мога да си сменяме ролите и да искаме всичко после да е наред. Няма как. Смениха ли се ролите в тая връзка в България?
мъжете да се апелират, жените да се мъчат да вършат всичко, което мъжете би трябвало да правят. То до някъде си е виновна и еманципацията, нали, защото жените искат, нали, тя трябва да има някакви граници. Не може да бъде всичко да искат да станат по-силни от мъжете, да сменят си ролите и не са на правилното си място. Камъка си тежи на място. Жената трябва да бъде красива, трябва да бъде нежна, трябва да бъде така да слуша мъжа, да му дава съвети, да го напътства, но не и да лае повече от него.